Здравейте! За тези, които не ме познават, името ми е Йовко Ламбрев и на 7 ноември, по време на Open Art панела на Open Fest 2009 в Интерпрет, преди няколко месеца, обещах тази презентация да бъде качена в интернет. Причината да се забавя е идеята ми все пак отново да разкажа нещата, за които си говорихме тогава, така че това да бъде не просто презентация, поредица от слайдове, нещо като уебкаст, който да бъде по-полезен. Всъщност и самата идея тогава беше да се опитаме да се съберем шепа приятели на фотографията, за да си поговорим за митовете, които битуват около нея. Искахме да си повторим, защото много от съвременното поколение цифрови любители, да ги нарека така, за тях е важно някакси да чуят, че всъщност фотографията не започва с мегапикселите, не започва с лентата, която принципно е по-правилно да наричаме филм, нито пък с още по-страшния жаргон, който се е наложил, бурканите или стъклата, които всъщност би следвало с далеч по-сериозно уважение да наричаме обективи заради инженерния труд на оптици, математици, който стои зад всеки един страхотен обектив. Фотографията всъщност не започва и с интернет, още по-малко с различни фотографски форуми, които определено се превръщат в специализирани сайтове за избиване на комплекси. Нито с моделите, както и с какви ли не други митове, които циркулират в съзнанието на фотолюбителите или пък във виртуалното пространство. Така или иначе, почти едва ли на този свят има фотолюбител, който да не е чул откъде проистича самото име фотография, с неговия гръцки происход и комбинация на думички, които означават светлина, рисуване, писет, четка. Един относително приличен превод на тази дума би означавал рисуване със светлина, като на практика също няма, предполагам, и фотолюбител, който по една или друга причина не е чул за камера обскура, което всъщност в превод означава тъмна стаечка, но би могло да се разглежда като една кутия с малка дупчица отпред. Пинхол на английски, наложил се термин, за който между другото като концепция, като описание, като явление са открити много-много стари документи, рисунки от преди новата ера в сегашен Китай. По-късно Аристотел описва принципите, а пък реално първата камера обскура е създадена около 1000 години след Христос в Басра. И до днес, между другото, има доста запазени, построени специално камера обскура помещения, като туристически атракции, където срещу входна такса може да наблюдавате забележителностите на града около вас. Какво представлява самата идея на камера обскура, или макар че предполагам това е нещо, което не си заслужава времето да бъде разказвано, но общо взето малкото отворче, проектирана срещу положната стена на кутията, изображение, което да е обърнато и е използвано много за различни цели, като правилно прерисуване на обекти, използване от едновремешните архитекти, художници и така нататък. Едно от такива специализирани помещения, примерно на картинката в дясно, се вижда за наблюдение с механизъм от огледала и въртенето на този механизъм. Използвано е много често за военни цели. А между другото, аз си спомням за една детска книжка, която реално мен ме запали за темата фотография, където едно хлапе беше оставено да спи следобеден сън в една стая с спуснати пердета и се събужда стреснато от изкривени изображения на стената, които всъщност са проектирани от малка дупчица между пердетата. По-късно вечерта бащата обяснява на децата си, на нея и на братчето й,
всъщност защо се е случило това явление и как тя всъщност на практика е била в камера обскура. Впоследствие правят играчка като камера обскура, слагат лещи и постепенно бащата всъщност запалва двете си деца по фотографията. Жалко, че няма такива книжки напоследък. На сцената всъщност е време да се появи този немски професор по анатомия, който всъщност най-вероятно въобще не е подозирал какъв огромен принос би имал в фундамента на фотографията като такава след него. Много е рано по това време, разбира се, да говорим за фотография, но тъй като тогавашните учени на практика са били много широкопрофилни хора, освен по анатомия, медицина, човека се е занимавал с химия, философия, теология. И случайно или не, през 1724 година открива, че смеси и разтвори на сребро и варовик реагират на светлина, потъмняват. Между другото, може да си направите същия опит и вкъщи сребърен хлорид или сребърен нитрат може да си купят от коя да е аптека, земеделските особено. С настърган тебешир вътре, докато се образува нещо като каша и с един шаблон от черна хартия, черен картон, могат да се изрежат някакви фигурки, които да се, въпросния шаблон да се залепи около бурканчето и да, то да се остави за известно време на слънчева ярка светлина. След известно време, като се свали шаблона, фигурките, които са изрязани върху него, т.е. там, където светлината е достигнала до субстанцията вътре в буркана, реално същите картинки ще бъдат изобразени, поне докато не се разтръска бурканчето върху повърхността, където е достигала светлината. Разбира се, тук сме още много далеч от идеята за фотография, но въобще това откритие и реакцията на сребърните соли към светлина ще бъдат фундамент, както ще видим по-нататък, за много важни стъпки по темата. А това, предполагам, е популярно или може би не чак толкова, но така или иначе това е ден първи, кота 0 на фотографията на практика. Това е първата снимка, първата фотография на жива природа, направена от Жозеф Ницефор Ньепс, французин, през 1826. И това е гледка от през прозореца, където той позиционира камера обскура и в продължение на 8 часа през целия ден на практика върху неговия първообраз на филм проектира това, което на практика камерата вижда пред себе си. Точно заради това тя изглежда доста сюрреалистично. Сградите са с странни контури, размити и дори преместени. Това е защото на практика през целия ден слънцето се е въртяло, местило се и съответно осветявало по различен начин обектите. Всъщност, кой е Ньепс? Френски изобретател, вероятно първия фотограф. Няма твърди мнения по темата, но най-вероятно поне се е приело да се счита за такъв. Между другото, около него има съмнение, че той може би е и откривателя на колелото, на велосипеда. След много експерименти с камера обскура и стремеж да запази изображенията постоянни, той достига до откритието си, което нарича хелиография, самия процес за постигане на такова изображение, като върху ловно калайна подложка нанася вид минерална смола, битум. И казахме вече, след много-много дълга експозиция, 8 часова, и по-късно след обработка с лавандулово масло, получава на практика изображение. Това е пък най-старата известна на света снимка, направена около година преди тази, която ви показах преди два слайда. Но не е на жива природа. Онази беше първата снимка в
нормалния свят. Това е просто фотография на гравюра, фотографско копие на гравюра от 17 век. Направена е също от НИЕПС чрез същия хирографски процес и се намира в момента в Националната френска библиотека, откупена за 450 000 евро със статут на национално съкровище. Това е следващият важен човек в таймлайна на фотографията, на развитието на фотографията в света. Френски химик и артист Дагер, след като НИЕПС разказва за своето откритие на света, Дагер се присъединява към него и се опитва да усъвършенстват заедно хилиографския процес. Но, за съжаление, НИЕПС умира много скоро. След това и Дагер продължава сам, като на практика създава почти изцяло различен нов процес, който нарича на своето име, разбира се, дагеротипия. През 1839 убеждава френското правителство да откупи неговото изобретение, като договаря за себе си, за наследниците на НИЕПС, пожизнена рента годишна. И друго нещо важно, договаря се с френското правителство, което на 13 август 1939 откупва изобретението и го публикува като безплатен подарък за света, така че всички могат да използват дагеротипния процес за създаване на фотографии. Какво представлява всъщност дагеротипния процес и с какво е различен от хилиографския? Отново имаме метална плоча, този път е медна, която е покрита с сребро и се обработва в йоден разтвор, в сребърен йодит. Изложена така няколко минути на светлина, която е фокусирана чрез камера обскура върху повърхността на плочата. На практика тази плоча се е слагала на гърба на камера обскура. Се получава скрито изображение. Под въздействието на живачни пари, които при високи температури от порядъка над 30, 50, 80 градуса по Целзий, тези пари кондензират повече върховости, които са изложени на повече светлина. Или това са светлите части на изображението. Така, там се образува, отделя се чисто сребро, което се отмива след изплакване с по-късно ще го наричаме фиксаж. Дагер използва солена вода. Но това всъщност означава, че скритото изображение се превръща в постоянно. Така се е получавало изображение в различни степени на сивото, достатъчно детайлно, с някои особености. Най-добре се е виждало, като се гледа леко под ъгъл. Било е огледално, лявата част била дясна и обратно. И за да се получи една единствена дагеротипия, тъй като това е позитивен процес и при него нямаме вариант да получим няколко копия от един кадър, е било нужно обектите, които се снимат, да бъдат неподвижни, осветени от силно слънце за 30 и повече минути. Интересното е, че освен за архитектурни цели и неподвижни обекти, дагеротипията доста сериозно и масово се използва за портрети, като оставям на вас да прецените, що за мъка е било моделите да стоят 30 и повече минути без да мърдат на силен припек. Една известна, адски известна дагеротипия, ателието на артиста, направено от самия Дагер, 1837 година, почти няма книга, която или каквато и да е филм, който да се занимава с история на фотографията, където това изображение някъде да не се вижда. А това пък е една също много известна дагеротипия, и представлява всъщност първата дагеротипия, на която е изобразен жив човек. Какъв е проблема на подобен тип снимки да не присъстват хора, тъй като казахме вече, времето за експозиция било половин час и повече. За това време светлочувствителният материал всъщност никак не е бил толкова светлочувствителен, че да регистрира движението на хората, които в случая на тази снимка са се разхождали по алеите и улиците на Париж. А човекът, който присъства на снимката, всъщност е застоял повече време на едно място и това е причината да се получи тази снимка с първата снимка на жив човек върху дагеротипи. Ето вече целенасочени дагеротипи, портретни, Ейбрахам Линкълн,
Едгар Алън По. И е време да разкажем за един друг човек, който между другото е прародителя на днешния черно-бял негативен процес. Работи почти паралелно по същото време в Англия, когато Дагер изобретява своя процес във Франция. Двамата са знаели един за друг. На всичко отгоре Дагер прави един леко мръсен номер. Точно преди Франция да обяви неговото изобретение, дагеротипията, като подарък към света, той го регистрира, патентова го в Англия на 12 август 1839 година, което забавя изключително много развитието на дагеротипията в Великобритания. Няколко души си откупуват правото да използват легално дагеротипията в Англия. В същото време Талбот, който създава своя калотипен процес, също решава, че инвестира твърде много средства и патентова и своя процес. Така че Великобритания в някакъв смисъл е прецакане от свои от чужди. И въпреки, че калотипията е подреч популярна там, факта, че и двата процеса са патентовани, възпира прилично развитието. В същото време, нека да не забравяме, че това са времената на последващи великите географски открития, когато мореплаватели, пътешественици, следователи започват да обикалят света. И развитието на фотографията точно в този момент от историята на света е било изключително важно за тях, за да могат да документират това, което описват и виждат по различни краища на света. Талбот започва през 1834, на практика точно по същото време, когато Дагер работи. Разликата е, че той постига първия негативно-позитивен процес, при който имаме в резултат на снимката негатив, от който можем да направим не само едно, а повече позитивни копия. 1839 показва свои калотипи пред кралската институция. 4 годишни, т.е. той е успял 4 години по-рано да прави изображение и малко по-късно получава патент, както казахме, за изобретението си. Продава го на различни цена, в зависимост от това, лиценза струва различни пари, в зависимост от това дали го откупуват професионалисти и любители, като с времето цената, особено за любители, пада до 4 лири, а накрая била и безплатно, особено след като Талбот губи няколко съдебни битки за правото да получава пари от продажба на лиценза си. Впоследствие, когато Арчер изобретява мокрия колодиев процес, Талбот претендира, че колодиевия процес е базиран на неговия калотипен процес и всеки, който иска да работи по колодиевия процес, би следвало да си купи лиценз за калотипния. Това обаче не минава през съда. Ето една калотипия на Талбот, 1835-та. Отпечатък от най-стария запазен негов негатив. Още една калотипия на Талбот, 1853-та. Предполагам, прави впечатление факта, че за разлика от високата детайлност на дагеротипите, калотипите на Талбот са доста мъгливи, без особен детайл и на практика с влошено качество, което е била характеристика на неговия процес. Затова се появява и Арчер, който бил скулптор, решил да използва калотипния процес, за да за негово удобство да снима скулптурите си, обектите си, които после да превръща в скулптури, но е разочарован от качеството, което калотипията дава. Така през 1848 се стига до изобретяването на мокривия колодиев процес, като Арчер се стреми да получи детайлност, която сме виждали в дагеротипията, а пък в същото време да запази възможността да получава негативно изображение, което после да копира колкото му е нужно пъти към позитивни копия, както
при калотипията на Талбот. Точно заради това всъщност Талбот настоява, че мокревия колодиев процес е наследник на калотипния. Арчер бил особен човек, затворен, няма много приятели, едва публикува изобретението си случайно в едно ниско авторитетно дори издание през 1851, никога не го патентова. След смъртта семейството му получава еднократна социална помощ от 747 лири, събрана от, както се казва, добри хора около тях. И това е единственото нещо, което на практика бащата на съвременната фотография, филмова, може така да го кажем, въобще някога е получил за изобретението си. И то не лично. Какво представлява мокривия колодиев процес? Соли на бром, хлор или йод се разтваряли в колодии, който от своя страна всъщност представлява пироксилин, разтворен в алкохол. Въпросната смес се нанасила върху чисто стъкло. Забележете, вече имаме стъкло за подложка, а не някакъв скъп метал. Освен, че стъклото е ефтино, то е и леко и прозрачно, което пък ни води до други интересни размисли за бъдещето на фотографския филм. След което се потапя в разтвор на сребърен нитрат. И това превръща солите съответно до сребърен бромид, хлорид или йодид. Това е готовия тогавашен филм. Така приготвената емулсия трябва да се използва докато е мокра, затова се нарича и мокър колодиев процес, което трябва не повече от 10 на минути. Тя се слага в камера обскура, снима се, няколко секунди експозиция вече имаме тук. И след това се проявява с воден разтвор на железен сулфат, оцетна киселина и алкохол. Ето какво имаме като качество, вече наистина впечатляващо, една фотография на Теодор Рузвелт. Ето още една, създадена с мокривия колодиев процес, ръчно оцветена амбротипия. И какви са плюсовете? Те вече са очевидни. Процесът е чувствително евтин. По-евтин от всички останали до сега. Вече имаме негативно изображение върху прозрачна подложка. Евтина, лека, стъкло. Имаме лесно копиране, следствие на всички тези неща. И най-важното, кратка експозиция от няколко секунди. Тоест, вече сме адски близо до фотографията такава, каквато я познаваме и днес. Естествено, нищо няма само плюсове. Минусите са, че емулсията е жива много кратко време. Влагата, тъй като емулсията се нанася, в смисъл се снима мокра, влагата е проблем за камерата. На практика с глобки, движещи се части, самата химия също не е напълно безвредна. Което пък означавало, че всичко това фотографа трябва да си го носи на гърба и да може да си приготви емулсията буквално преди да снима. На тъмно, трябва да има подвижна тъмна стая. Интересно е да потърсите снимки в Википедия на фотография от това време, да видите как се придвижвали от едно място на друго. И на какво е приличало това, което носят на гърба си. Другия, естествено, такъв недостатък, като се замисли човек, как точно се прави самата емулсия, че разтвора на сребърен нитрат бързо се замърсява и трябва да бъде подновяван. Така на хората им хрумва, добре, не може ли да усъвършенстваме процеса да бъде сух колодиев процес. И между другото няколко години след това се е работило в тая посока, като са ползвани какви ли не авангардни смески. Включително такива, които могат да звучат дори хумористично, като глицерин, мед, чай, кафе или бира. Трайността на емулсията е също кратка, но значително по-дълга успяват да постигнат известен прогрес. Няколко часа до няколко дни, ден. Обаче времето за експозиция се увеличава отново няколко пъти, което ни връща в мрачните времена на дагеротипията. И така, след поредица опити и грешки, следващата еволюционна стъпка в развитието всъщност е така наречения сребърно-желатинов процес.
който е изключително близък до това, което всъщност е и днешния фотографски филм. Той представлява, наистина това представлява днешния филм, суспензия от сребърни соли в желатин, засъхнали върху ацетатна подложка. Изложени на светлина се отделят единични атоми сребро и проявителите действат именно върху тези области, като провокират отделяне на още сребро и от околните области. Като това зависи много от времето и температурата, при които работи проявителя. А накрая непроявените зони се премахват от фиксажа, който превръща скритото изображение в постоянно негативно изображение. Познатия ни фотографски филм, перфорирания любителски лайка формат, популярен, поне доскоро, макар че много хора все още го използваме, Б и Д всъщност представляват съответно цветен и черно-бял негатив, които водят при последващата стъпка още едно обръщане върху фотохартия до позитивните изображения, съответно отново цветно и черно-бяло А и С. Видовите филми естествено, че биват много. Популярният черно-бял негативен филм, към който дори в наши дни за мен е радостно да отбележа, че може би търпи някакъв ренесанс, анонсиран за първи път пред света през 1885 година от компанията Eastman Kodak. Тя все още съществува под името Kodak. Бива два вида, ортохроматичен и панхроматичен. В наши дни почти е невъзможно да се намери ортохроматичен филм. Той е бил нечувствителен към червената светлина. Било адски удобно, защото е можел да се работи и да се обработва на червена светлина. В същия момент изображенията, направени с такъв филм, там където има червени зони, те са тъмни на филма. Тези, които са сини, тъй като той е по-чувствителен към синия спектър, синята част на спектъра, са ярки. В наши дни, в момента, ефекта може да се получи с панхроматичен филм, като отпред се сложи цианов цветен филтър на обектив. Масово разпространени в наши дни са панхроматичните филми. Това е един такъв филм, популярен, класически черно-бял филм в формат лайк. Също популярни са цветните негативни филми. Все още се използват и на практика почти всяко фотографско студио ги приема за обработка и до днес по процес C41, които са. Цветни диапозитивни филми, за съжаление, все по-малко се работят в България. За София все още има къде човек да остави такъв филм по E6 процес. Не знам за други части на България, за съжаление. Polaroid са моментните филми за бързи снимки, които след снимането веднага излизат от камерата. Много популярни, най-вече като забавление до скоро по света. За съжаление, вече не се правят, макар че интересно е тук, че една организация създадена, организация с идеална цел, създадена да откупи технологията от последните притежатели и да възстанови производство на такива филми. Така придава интересен акцент в историята на фотографията и докъде може да стигне манията и любовта на хората към фотографията, към хобито им. Разбира се, има и специални филми със специално предназначение, чувствителни към инфрачервения или ултравиолетовия спектър. Ето, например, един филм, който е чувствителен към 750 нанометра инфраред спектъра, черно-бял. Филмовите формати определено са доста разнообразни, много на брой, кои популярни, кои по-малко. Вече споменах за 135 формата, по-популярен като название като 35 мм филм или Leica формат, все още наричан, на името на легендарния производител на популярните камери Leica. Ето един такъв. В случая черно-бял.
35 мм лайка формат, познатия ни филм с перфорациите от двата края, със стандартната дължина около 36 кадра за филм. Средният формат, който беше нещо като професионален стандарт, особено за рекламна, модна фотография в филмовата ера, бива два вида, така наречения RAW филм, формат 120 или формат 220. Различават се по дължината си. В случая става въпрос за 120 формат черно-бял филм. Той се навива на руло с предпазна хартия. Разликата между 120 и 220 формата е в дължината. 220 формата съдържа, може да е два пъти по-дълъг, съответно с него могат да бъдат направени точно два пъти повече снимки, в зависимост от това какъв е размера на кадъра върху формата, тъй като тук имаме, според зависимост от това каква е камерата, може да снимаме с размер на кадъра 6 на 4,5, 6 на 6, 6 на 7, 6 на 9 и така нататък. Няма стандартен размер на кадъра върху този формат. Другата разлика между 120 и 220 формата е, че в този случай хартията е водеща, включително когато се развие, докато стигне до филма. Тя не само е водеща, всъщност се покрива целият филм по цялата му дължина. Тоест филма е завит успоредно с руло хартия. Докато при 220 формата водещото, хартията е само водеща в началото и в края, филм е незащитен по средата срещу просветляване. Съответно, различните камери, които трябва да снимат такъв формат, трябва да бъдат приспособени за един или за другия, в зависимост от това дали има или няма хартия. APS 110, 126, 127 и други формати, голямо формат на фотография, листа и плаки са, за съжаление, все по-голяма екзотика в наши дни. Но това е нормално с възхода на цифровата фотография. И спираме до тук. В Интерпрет направихме демо за проявяване на черно-бял филм. Импровизирахме работа в фотографско студио. Може би някой път при следваща видеопрезентация. До скоро!